Уважаеми зрители, много ми е приятно да кажа добро утро на моя събеседник, господин Пламен Капинчев, музикант, текстописец и изключително талантлив и надарен човек. Добро утро и добре дошъл. Може ли на ти да си говорим? Познаваме добро се. Добро утро, Мирко. Разбира се, запознахме се по един много приятен повод. Разбира се. Благодаря. Много ми е приятно, че си мой гост. Така именно днес, в празничния ден, ще си поговорим за музика, за поезия, за всичко това, което се случва около теб. Ти си много познат така от преди още в началото на промените, когато започнаха на музикалната сцена, изгрява и твоята така фигура с дуета Симпатяги на Пламен Капинчев и Ивалин Иванов, нали не бъркам, не бъркаш, с песента да. За милиони няма закони. Да. Те да. Хората знаят повече за кокошка няма прошка. За кокошка няма прошка, да, има различни така варианти, написани в интернет пространството или пък при издаването, но това е. Това е песента. За милиони няма закони, за кокошка няма прошка. Колко хубаво казвам. Една фразичка. 40 години след приемането на Търновската конституция, знаем какво се случва в държавата и каква е ситуацията, картината, борбата с корупцията, която трудно се осъществява. Ето 20 години след тази песен. Какво 20 повече? Тя все още е актуална. 97-22 години. Как се роди това парче? Първо искам да спомена, че текста не е мой на тази песен. Текста е, те бяха само 4 речета на едно младо момченци. И повода за написването с още две момчета откраднали една пуйка от едно село, от една баба. Млади момчета, 16-17 годишни, да си направят едно импровизировано банкетче, купили си билица и ги хванали по полиции, по педагогически стаи и буквално фразата гласеше: за милионче няма законче, за кокошка няма прошка, а кокошкаря няма как, ще лежи в затвора пак. Да. И аз развих текста, понеже ми допадна така. Бяхме дори на маса и с Иво двамата с китарите, буквално за половин час и песента беше готова. Два куплета и припев. Изобщо не сме се надявали, че тя може да стане такъв, тя нали, хит. Тя в тогава. Но за часове така по колика. Ами на 26 септември излезе албума 97-ма година. 97-ма. Бяхме напечатали, не си спомням, мисля, че 6000 тираж. След два дена не звъннаха от Пайнер, даже не пратиха автомобил да ни вземе да печатаме още 20000 тираж, защото чакат, нали, търговците. Но благодарение и на аранжимента, който беше направен в Пайнер, да. Буквално за дни станахме, извинеш, много известни и чак ни прилуша. Ами аз това. В YouTube гледам, това са близо милион гледания и тогава нямаше така развити социални мрежи. Еми нямаше. Както е качено парчето 1 милион гледания, значи още и още хората я помнят. Аз сега искам все пак да пуснем част от нея, да си припомнят хората. Моля, колеги. За да разберат за кое става въпрос. Да. Спачката дебела, няма знай пандела, имаш ли си мерцедес, всеки те зачита днес. Спачката дебела, няма знай пандела. Къде е заснет този клип? Интересен така, пак с кулите, с как да кажа, този стайлинг, който беше тогава популярен. Да. От андърграунда дори. Аз съм. Да. Нали, то се вижда кой съм аз, макар и доста по-млад. Аз играя ролята на прокурор някакъв, който се среща с едни момчета, лоши, и за да им се размини, те му пъхат едни рола, да, банкноти в джобовете. Тези момчета с този Мерседес бяха истински мутри, да, и започва клипа от резиденцията на Шнарбанаси, да, тези зато там с бившата резиденция на Тодор Живков. Да. След това килиите, където ние сме затворниците с белезниците, да, в Горноряковската полиция, допуснаха ни там. Да. Нали? Ви сте снимали там? Ами, ареста. Ми даже и те харесваха тази песен, да. Да, да. И шефа на полицията, че просто се познавахме и ни допусна без само да не снимаме лицата на полицаите. Беше много интересно, когато ни заключиха
уж на майтап за 15 минути да усетим атмосферата вътре, да, как да, да, на ключика ни. Този господин, който хваща кокошките и ги краде, уж той си беше в един пилешарник и сега му казва, нали, оператора и режисьора, все едно ги крадеш, нали? Да. Аз имам опит в това нещо. И всичко стана много спонтанно. Много бързо. Много за колко бързо време? За ден-два го заснехте? За един ден го заснехме. Различните локации. За един ден го заснехме. Колко може бързо би ще бъде интересно, че Митко Димитров, нали, панера, да, когато му занесахме демозаписа, защото в този албум имаше и още такива шигаджийски песни, да, нашите песни никога не допуснахме да имат пошъл характер, пошъл, да, нещо цинично да има. Веселяшки, майтъпчиски и все пак от живота така берончета. Но той няма време да чуе целият албум на касетки тогава. Демозапис, направен с музиканти. И пуска си на ДКС от тая малко, от тая малко. А, да мъжа не се лея, тая веселяшка, тая балада е хубава, това ден с парче. И за милиони няма закони, просто натиска клавиша play и за кокошка няма прошка, кокошкаря няма как. Пламене, а това ми беше на мен третия албум вече. Да. Какви кокошки пееш тук, бе? Какви петли? Как? Няма ли момичета? Той няма ли казва, такива нали, неща хубави да пееш за жени и за това? Пари, за коли. Какви са тези кокошки? И сложи е така едно кръщче там. А викаме, добре, ама ние ще я запишем. На ваша отговорност. Да. Понеже ние си бяхме музикални продуценти, плащахме си аранжименти, записи, всичко. Текстове. Да, текстове, текста е ясно текстовете, как се е родило, музиката, сега, всичко си беше наше. Ами ние сами, да, си правихме всичко, но си плащахме там, но търсехме добри аранжори. Много се бяхме нахъсали. От, да, тук, от там, от приятели, събрахме пари, после ги върнахме и с... Добре, ама той какво първо е отрича? Тая песен или нещо не му, да, хареса? Не, а после? Просто каза, какви кокошки? Той не може да е чуял. Да. Вика, това ли е тема за млади момчета да пеете? И после, като стана хит, му викам, какво стана с кокошките? А, бе, човек, стига, бе, стига, бе. Аз не можах да я чуя цялата. То наистина. Една фраза, вика, какво грабнах ти, вика хората. Те и други изпълнители са ми споделя. Абе, за какво пееш сега за тя? Се задраспал, пък после стават, да, хитове. Ами аз съм чувал и възрастни жени в автобуса, той да не ти го берем, то вече след години. Пътувал съм и с автобуси, не само с личен автомобил. И, абе, там, дето, то както пият там в унес песен. Да, то, за богатите няма нищо. Пък за една кокошка, за кокошка да го вкарват в затвора. Ами, тъй, че... ето сега, нали, гръмна скандала е с тази кметица Иванчева, може би се чува. Да, да, нали, ами, сега за убийства дават по 5-6-7 години затвор, пък 20 за подкуп, но... който не е доказан. Който не е доказан. Ами, ето, такава е нашата държава. А, нашата държава е... Как се промени живота ти абсолютно от този начален хит, пилотен, до сега? Как се промени за тия? Или изведнъж ти усети ли тая слава, всичко това, което изживяват всички изпълнители, които са на върха на сцената? Някак си славата мина покрай мене и замина. Аз не съм... Ни отдали такова внимание? Или? Не съм от тия хора, които, нали, земен човек съм. Дори по участие така и притеснителен. Не да се притеснявам да не мога да се свърши нещата, но, да, просто, нали, и Иво ми викаше, бе, Шпамка, ние сме звезди, бе, дай се държиме малко по-така, нали. Точно така, като звезди. Като звезди, все пак, на някаква дистанция. Да. И аз му викам, Вивка, добре, ама то всеки човек е звезда, разбираш ли? То всеки човек е някаква вселена просто. Стига само да го откриеш. Бяхме земни момчета. Какво това... Слава, слава. Тя ни са еде, ни са пие. В смисъл, не ти промени живота това нещо? Не ми славата, промени. Тоест, не. Музиката не, сигурно... И тогава си работихме, да, и пак си работим. Даже от Pioneer, нали, се наложи да напуснем работа, за да може да ходим по участие, да нямаме други, да, ангажименти. Последва още един много силен албум. Изперете си парите, се казва. Той само, че... Да. Значи, публиката познава тия песни, на които са им направени клипове. Да, това е така. Няма те познават ли? За милиони няма закони, Друсен кебаб, ИДСМ баладата. От втория албум, да, Друсения кебаб там беше, Левчета, хит, кевчета, да, той е след това, но Изперете си парите с много интересен текст, пак за нашата държава, но тя няма клип, да, и хората не знаят, в YouTube могат да я намерят.
Да. Сега, след втория албум, вече бяхме набрали голяма инерция, бяхме много популярни, но изведнъж, буквално за няколко дни, нещо се срина и ни се разделихме. С дуета Симпатяги. Да. Много, много ми стана на мен е тъжно. Сега няма да коментирам. Вината е обща. Да. И много глупаво се получи. Макар, че след години пак се събрахме, издарахме един последен албум «Какви закони, какви балони» с Милена Рекърс, но тя просто беше самата компания вече пред фалит и не можа да не направи реклама. Излезе албума, но той е без реклама. А днес поддържаш ли връзка с Ивалин Иванов? С Иво ми рядко да се чуваме, се виждаме. Той беше в Англия, аз по едно време бях в Германия. Не знам вашите фенове дали не очакват нещо друго да се случи. Така да направите. След толкова години, надали. Аз продължавам да правя нали, авторски неща в YouTube. Да, ние ще чуем сега, ще пуснем. Просто моето име като се напише, излизат и на Симпатяги и тия нови неща. С аранжименти са, студийни записи, ги качвам за моя сметка да ги слушат феновете. Да, колеги, нека следващото парче, което подготвихме, да чуем част от него. Много ми е месеци, два, три, бачках без пари, днес заплата взех. Много ми е месеци, два, три, бачках без пари. Тази песен «Заплата» е авторска твоя, ти да, изпълняваш. Авторска... Тя от... намерила ли е място в някой албум или тя по-късно се... Тя е в последния албум «Какви закони, какви балони» с Сиво. Тя е изцяло авторска текст и музика с бузуките. Тя звучи като гръцка песен, но е авторска, да. Приятно Георги звучи. Чукуров е на бузукито. Той е един от най-първите, които са издали албум с Пайнер. Всичко е професионално направено. Но просто някак си след разделата с Иво издадахме, аз бях подготвил много добър албум беше. Левчета, Кевчета се казваше албума, но вече Сиво бяхме разделени. Той отиде диджей по морето с още едно момченце. Разликата не беше 8 години, но някакси той още тинейджерски разсъждаваше. Аз беше по-малък. Да, по-малък беше. И аз останах сам. Ами, я искал просто още и още да вземе така от Еми, отидах диджей. Аз малко по-зряло гледах на нещата. Той летеше и... Ти имаш ли семейство, когато създаде... И имах, разбира се, песен. Да. А вече беше намерил... Ми да, имах семейство съпругата. И той си имаше семейство и дори заедно сме послушвали записи всичко и сме поливали всяка песен и много сме подкрепа се радвали. Да. Подкрепяха ни. Но нека да си довърши мисълта. Третия албум, който трябваше да бъде пак Симпатяги, Левчета, Кевчета. Защо винаги преди за мен няма закони, имам два албума. 95-та формация Авангард да сини очи. Бяхме четирма музиканти, трима музиканти и певица. Тя Стефка Цветкова от Велико Търново. Да. Много, много добра. Много добра певица. След това един албум бяхме трио. И след това двамата са Сиво и накрая съм аз. Да. Не посмях да тръгна сам. Не, че съм бил нещо срамежлив, но самата бленда на гласа ми е повече баладична. И така съм си мислил тогава аз. На Иво гласа му беше много мелодичен за фолк песните. И е по-интересно на зрителя сега, когато са двама, единият е тук, е другият е там. Има заигравка. Има заигравка, има артистичност. Не съм лъмтял сам да вземам и славата, и печалбите, и всичкото. Дори аз съм писал текста и музика, но всичко. Никога не сме аз толкова, с процентът и толкова. Когато се вземе, разделя се. Махат се разходи, инвестираме в нови албуми, защото ние вземаме от единия албум, но... Нали, да, трябва да правим нови песни, по-ново и само така, то не е било и кой знае какви печа, но сме влагали, успявали сме да се справяме. Но третия албум вече, аз от уважение към Иво, дуета реших да го прекръстя на Бродяги. Защото с Иво сме били Симпатяги, сега и даже това Симпатяги не сме са кръстили, ни и Пайнера не бяха кръстници, от една песен «Хей, Симпатяга». Защото ще ми да бъдем Иво и Пламен, както сега нали, има такива. Ще ми да бъдем Иво и Пламен. Имената. Но те казаха сега имена. Най-ски млади момчета, наистина бяхме така
симпатични момчета. Симпатягата не е красавец, той трябва да има излъчване. Да. И много добре се възприе това. Симпатяги хората. Не, симпатягите, автографи сме давали, къде ли не. Ако ти кажа, свършваме картички на момини гърди и на дупите и навсякъде. И този албум исках да бъде Бродяги. Намерих си колега. Те записани песните за дует. Направени аранжиментите. От Русе ми беше и колегата. Много атрактивен, артистичен, но рокаджия. Не можа да се вмъкне в това амплуа. Мъчи се, отдаваше му съно. И най-лошото обаче, както е албума, Бродяги, отгоре с по-малки букви симпатяги, задраскано с две червени черти. Е, това феновете не можаха да не го простят. Все едно, до тук слагаш черта вече, симпатяги задраска. Така си го обяснявам аз. Не можаха да го припознаят. Те са искали нещо ново, като вид реклама и трика, ама не са феновете, да, все пак, нали знаеш, че определят те. Те определят, те могат да те качат и да те свалят. Значи стила беше същия. Стила беше същия, всичко. Но може би и гласа на Иво, като го няма, той е такъв много мелодичен за фолка. Глас... Лежи добре. Лежи добре. Моя глас е по-баладичен и даже Пайнер ми викаше, абе ти си моя Емил Димитров. Защото така ми блендата. Каква невеста си била ти, мамо. Аз бях за баладите, за денс парчетът, а Иво пееше фолка. Бяхме идеалния поп-фолк дует. Допълващо. Да, допълващо се. Добре, колеги, дайте и следващата така песен, която съм подготвил. Питаш ме къде съм бил. Скитах се най-драг, най-мил. Ето това парче показа всъщност блендата и този отрязък малък. Разбира се, заради правата няма как да излъчим цялата, но това е една много хубава балада. Няма пътека към теб. Няма пътека авторска към теб, балада, да. Изцяло направена с китари. Рок балада е. А професионално направена е ми. Напоследък... Това е нова песен. Нова песен, те не е издадена. Години. А, не е издадена. Ами, нова. Ти нова... си си я продуцирал. От 2006 до 2009 направих нали, твои песни. Авторски парчета. Да. Авторски парчета за албум. Носих го в Пайнер. Но буквално усетих, че старите изпълнители, които и са го напуснали, понеже ние го напуснахме, да. Няма желание да ги издава. Да ги издава, да рискува. Няколко песни продадах, но ми стана болно и реших по-добре да ги кача в интернет, да ги слушат хората, отколкото... Те така правят всички. Да. Изобщо в тая платформа YouTube. В тая платформа YouTube, Даже някъде и премиери там се носители почти никой не си купува дискове, само много специални такива тиражи. Да. Добре, върху какво сега работиш? Днес аз бях на един, искам тук даже да натъртя, да подчертая, на едно твое участие присъствах, на един рожден ден на наш общ приятел. Чух как изпълняваш тези руски песни от класиката, Evergreen-ите, просто невероятни изпълнения. Публиката видя, стана на крака, изобщо всички хора, които бяха в заведението, ръкопляскаха, други се разплакаха, изобщо владееш тази публика. Чак настръхвам, да. Наистина беше наистина невероятно. А сега... Днес къде можеш да ги пееш тези песни и да ги мога да ги пея. Аз, те винаги са ми се отдавали. За нея вечер, когато и се запознахме с тебе, аз първо изпях, нали, за милиони. Няма закони там, друсен кебаб и тия, нали, песни. Хората така се веселиха. И след това много спонтанно стана. Не си носех китарата. Но имаше един професионалист, няма, не знам да му назовем ли името. Да му назовем, Пламен Димитров, Пламен Димитров от оркестър. Плам, такъв виртуоз, аз не бях срещал. Акордиона му беше Роланд синтезатор. Той е майстор на акордиона, но вътре има и всякакви инструменти, като един синтезатор. Барабани, китари. И един господин, на когото съм пял и преди, бизнесмен, много обича руски песни и спомка, ще може ли да изпеете, нали, поручик Галицин, 10-ти наш десантни батальон? И аз само с поглед, той вика, почвай.
Аз ти почвам... откъде ги знаеш тия песни? Аз това ми направи. Ми аз ги знам от... Ти си ги разучил от младеж. От младеж ги знам. На времето учихме руски. Трудни песни за пеене. Не са толкова както си мисля с хората. Не са, да. Да. На времето учихме руски и аз смея да твърдя, че руския ми е като втори като език. Втор, владея да. Го добре. Добре. И съм комуникирал с руснаци и немски съм учил. В Германия бях. С немски не се оправям така добре, но където не можем да се разберем, шул ди гумбите их, ни гут шпрех дойч, шпрехен зерашен, да. Винаги намират всичко някой набирали. Руснак, някой Сериозе, някой нали Анатолий да. И почваме на руски да се разберем и той даже ми вика, откуда ти брат? Викам из България. Из България! Да. Той мисли, че съм от някъде от Русия. Да, да. Ама и аз като пътувам по света често срещам. Наистина руската общност е много. Руската общност и... навсякъде има и по арабския свят и в Европа. Навсякъде, където бях, аз не бях кой знае колко много в Германия, където да. Комуникирах с руснаци, прекрасно се разбирахме и много ми помагаха. И аз и докато работя и си пея, и сръбски песни знам, и гръцки знам, но руските просто ми... ми лягат на китарата, разбираш ли? И да. Живявам се. Много наистина темпераментни изпълнения бяха ли? Как да кажа? И ми, той има така... предразположение много с този акордеон. Буквално стана като романси, разбираш ли? Да. Както да, си е... Но с китарата си ги пея както бардовски. Ваше благородие, госпожа разлука, мы с тобой давно родня, вот какая штука. 9 грамов в сердце, постой и не зови. Не везет не в смерти, повезет в любви. Ех, а и толкова рано сутрин гласът ти да е... Той е, значи, е дрезгал сутрин. Дялан камък. Да. Да, и след няколко реки и пак се пеят така. И сутрин дрезгал се пеят винаги. Да, колеги, пуснете и другите така парчета, които така по-малко подбрахме. Сърцето ми не иска отново да се влюбва и да поеме риска, само да се погубва. Не е ли малко късно? И момче, а вече ето чухме колко така, колко шлагерно звучене, колко така приятни мелодии, мелодичност. Това са нови песни, които ти си създал така през нови последните 2-3-4-5 години, така да обхванем период, нали? Как се приемат те на фона на това, което се работи в предходните 3-4 албума? Като хората са те познали в... Казахме, нали, за руските песни, че наистина много добре е изпълнявани. Видях с очите си как публиката наистина... В YouTube ги има с китара. Съм, харесва. Съм тези новите балатични... Да, балатичните много, много се харесват от хора, които предимно женското съсловие, да ти кажа честно. Е, разбира се, изпълнител да не харесва жените. Които обичат така по лиричен текст и по-мелодична музика, по-смислени неща. В смисъл такъв няма лоша песен. Нали? Да, сега, нека се. Всичко, що е музика и мелодия, нали... Тук са въпросите на вкусовете. Въпрос на вкусове. Да, въпрос на вкусове. Добре се възприемат популярност и чрез Фейсбук. Аз там се качвам и поезията, и песните. Ще стане тая последната с акордионите е... Тя е написана за моя син, да ми е жив и здрав, когато беше на 5 години. Той сега вече е на 32. Да е жив и здрав, да. Тя е прераснал. И да. Тя е в македонски ритъм, но е изцяло авторска. Аз много си обичам нея. Тя е от албума Бродяги. Бродяги. А, тя е от албума. Да. Само тя. Само всички тя. Други са неиздадени. Други, които видяхме, са неиздадени. Денс парчета, балади. Има и много веселяшки такива също песни, метапчийски. Mm-hmm.
Ето, обаче едно шлагерно такова звучение, което е много специфично. Аз поне така го усещам. Специфично, защото съм расъл с тая музика, разбираш ли? А, ясно. Да. Расъл съм с тая музика, шлагерната, която... Шлагерна. Останала е дире и така си се прокрадва в твоите. Да. Моя баща беше акордеонист, много добър. Един от най-добрите беше в региона и пееше такива шлагерни песни. Той почина млад, Бог да го прости. А пък... искаше и мене да ме научи на акордеон, но аз исках китара тогава, 74-та, 5-та, 6-та година, Beatles, Purple. И като пораснах, имах къдрава, дълга коса, бях слаб, с тая китара по парковите, гаджета, човек. И кой разплака доброто момиче, Let It Be, Purple, след и Сребърни крила. Чакай, че можеш ли тогава да ги свирите, бе? Еми, може. Значи, 81... Филмът Оркестър без име излезе 82-та. Ние 80-та и 81-та бях в Механотехникума в Горна Оряховица. Да. И той беше много елитно училище. Имахме уредби. И първи, втори, трети, четвърти курс имахме състави. Даже правихме турнири, позабавени си свирехме. И бях вече в втори за трети курс, когато ги помолих учителите и директора, дадаха ни уредбите и ние момчета млади, три китари и барабани и хорехме да свириме. По летните градини, по морето. Да. С... И то тези парчета, които много... Beatles, Purple, Сребърни крила, Адриано Челентано. Така или иначе са стигали тук до... Тук даме някой руско парче, някой българско парче. Даже сме пели и на домашен английски, домашен гръцки, когато не можем всичко да... Ти освен, че да си закърмен с музика, си израснал с нея. Ти за това имаш тя ми е като поглед дрога. От различни... Дори като говорим за нея, аз съм... Да. Така... То се усеща. Адреналина ми се вдига. Тя ми е като дрога, не мога. Аз в момента работя заварчик. Изпреварвам те преди да ме попиташ, но аз да питам, заварявам и пея. И всички тия песни, които ни казваш, че имат шлагерно звучение, са създадени в процеса на работата. Заварям, отсякъде чукат, лопат. Добре, тоя шум, не пречи ли за... Точно тоя шум почва да чукат, да лопат, заварят, аспирации работят. Изведнъж ще кажеш една тишина в въглавата ми става. Всичко са... И се ражда, отваря се там музиката. Идва мелодия, бе, човек. Идва мелодия и идва и текст, като някакво вълшебство. Да. И аз си имах едно малко алкателче, където като дойде мелодията, бягам навънка да я изпея, да не я забравя. Да, да се запишеш. Да, и след ден-два, когато се оформи, фащам си китарата, записваме, събирам си някой лев и търча да правя аранжимент, да стане песен. Иначе сън не ма фаща. Да, сигурно, да, то като не стане, то, сигурно всеки творец е така. Нали? Предполагам. Де. А как се стига и до поезията, понеже напредваме с времето, тук ще покажа една твоя стихосбирка. Тя е мъничка, будни сънища. Да, мъничка, обаче сигурно доста стойност. Аз съм извадил две стихотворения, всъщност Два хляба и Свободата няма цена. Те от нея ли са? Или са от нея са, да. От тази стихосбирка. Кога се роди тя? От 2017, тя съвсем скоро. 2017, Община Лясковец, ми издаде стихосбирката. Благодаря много на доктор Гецова. Да, госпожа Евелина Гецова, сегашният кмет на град Лясковец. Всяка година се издава по една стихосбирка на лясковски творци. Тази беше специално за мен. Обаче... Аз съм много благодарен. Не всички мои неща са вместени там. Значи ти освен музика композираш мелодии, текстове, пишеш и поезия. Аз обаче веднага тук подготвих две, но сега отваряйки книгата, харесах веднага едно от друго и ще ми позволиш да го прочета. Сънувахте, се казва. Да. Сънувахте, момиче, повярвай ми, сънувахте. Ти беше с бяла рокля и с цвете в косите. Какво бе цветето? Не мога да си спомня. Ах, да, беше кърваво червена роза. Ти ме попита, умея ли да чувам тишината. Да, аз чувам нейните акорди. Все минорни. Но защо, кажи, все тъжни песнички да пеем. Животът е такъв, какъвто го направим. Хайде, стига вече, нека се посмеем. Аз търсихте, сънувахте около 100 години. Намерихте сред хиляди пустини. Сънувахте и наявете намерих. Това е.
Тук за любов става въпрос, нали? Да. Много ясно, да. Пак е посветено на някой. Жена ти обича, на съпругата също... може. На съпругата, може би. На любовта е посветено. На любовта. Да. Да. Има едно, когато жена ти обича, там жените, които го четат, просто почва да ми пращат и ни сърчица, и моята съпруга, като го види. Ти ги публикуваш в социалните мрежи? Да, в социалните мрежи. И моята жена, като види толкова много сърчица, и почва малко ревност. Че нормално, как? Но не е написано за определена жена, просто в името на любовта. Защо са разделени? Сякаш на цикли ли са? На цикли са, да. На цикли са. Отзаде... Са, да. Отзаде... Бреговете на моите... На моята душа са, да. Бреговете на моята душа са любовните неща и тия душевните. Влакът на живота са от живота нещата. По-граждански, социални теми. Да, социални, така. Гражданска поезия от тия, които ще прочетеш сега ти тук. Да, и с пети стихове има, това са текстове на песни. И накрая има един раздел с една варненска поетеса Надежда Павлова се казва. Да. Двамата имаме дуетни стихове, така да го кажа. Да, съвместно. И това са най-добрите неща от тая книжка. Понякога почвам да пиша нещо, то така стана. Започвам да пиша нещо, един куплет, втори на третия, посредата и съм зациклил, ама го качвам там, многоточие. Да. И тя, а покана за приятелство, да. Тя ме попита, може ли, имам идея да го довърша, само да видите дали ще ви хареса. Да. Аз направо се посълзих, човек, тя го... Направя се, но ми фанала вече, да, темата. Като един човек. Завършено цяло. Да, като ставало. Един човек и да. Съм много и там. Браво. Дай да прочетем нещо от него, ако може. Да, ето, да, този да. Този цикъл, да, където този... двамата сте. Само момент. Да. Ти подбери. Едно мъничко такова. Мисля, че птиците не са като хората. Птиците не са като хората. Перличка и Дон Капири. Да, Дон Капири ми викат приятелите. Да, знам. Добре, че птиците не са като хората. Винаги пеят, дори да вали. Не се оплакват, не псуват умората. Никой не вижда техните птичи сълзи. Знаят отлично целта и посоката. Гнездо да си свият, не искат пари. Живеят си по законите на природата, не отмъщават, ако ги нараниш. Насила никога не си чупят волята. Най-напред учат децата си как се лети. Да, да можеха птиците да научат и хората. То наистина хубаво. Страхотно. Тук за свободата, за уважението. Да. Много неща. Много теми могат да се прокраднат в този стихове. Аз много съм стихове. Горд, защото се оказа, че това момиче Надежда Павлова наистина много добра поетеса, да, от Варна. Изключително скромна. Сигурно и тя издава. Не, тя ги качва там, а пък беше поканена от доктор Гецова на издаването. Те я вместиха като... откриха ни в Фейсбук, като публикуваме, да, момичетата от библиотеката към читалището, и я поканиха и даже я направиха почетен гражданин на Лясковец, едва ли не. Истина? Да. Браво! Поздравления! А всъщност тази книга сигурно е включена и в, като цяло в културния календар, когато сте я представили. Да. Имаше ли представени? Имаше представени в музея, нали, да ме извиня зрителите, че не съм проследил, но ето пък сега ти ще кажеш. Тогава се познавахме, ще бъдеш поканен. Разбира се, ще ми да ми много сега тази приятел. Година ще има още едно издаване на следващи стихове. Да. И да знаеш, че ще бъдеш поканен. О, благодаря, с удоволствие. Кой направи курицата? Една художничка, много око. То пиши. Да, да. Това е, де-факто е индианския капан за сънища го е нарисувала. Русица... Десислава Цуцулова. Да, Цуцулова. Десислава Цуцулова е художник на курицата. Е художник на курицата. Да. Ето, да. Книжката няма интересна цена. Тя е определена няколко стотин като книжки тираж. Са. Да, да, като тираж. Подарявам ги и ги има в библиотеката. Но да, който иска, ще отиде в библиотеката. Миналата година имаше купи още една книжка сборна и накрая ще има една обща вече, като да, всичко да събира там. Искам сега аз да прочета това, което наистина ми направи впечатление. И ако позволиш, те са по-дълги, но пък си заслужава, дано да се справя с четенето. Така, свободата няма цена. Питаш ме какво е свободата. Колко струва днес да си свободен. Питаш ме каква била цената за утрешния ден да си спокоен. Колко струвало да спиш спокойно, да се будиш без да се страхуваш, да посрещаш дните си достойно, да живееш без да се преструваш.
Питаш ме каква била цената. Ще ти отговоря аз как мисля. Няма ценоразпис, свободата. Тя е просто на живота смисъла. Всички хора раждат се свободни, поемат глътка въздух и проплакват. Всички хора са себеподобни, но различна орис ги очаква. Някои са мамини детенца, други пък са гордостта на татко. Третите се борят за парченце от живота и на тях им е най-сладко. Та за тези третите говоря, те сами куват подковите на коня. Затова и техен е простора, и с времето забързано се гонят. Та това, братле, е свободата. Да си сам на времето си господар. Не ме питай вече за цената, тя е воля, хъс и жар. 2016 година, да. Юни месец, през лятото е написано, да, това стихотворение. Съм се извадил. Ма, наистина разкошно, страхотно. Благодаря ти. Да, много ми харесва. И така, ако позволиш, и едно, може би, от гражданската, социалната тематика. Да, Два хляба се казва. Два хляба. Само да ти кажа, че по действителен случай много ме трогна наистина един човек. Аз отначало мислех, че нещо е пинал такъв или клошар, но той явно преуморен от работа, прегърнал два хляба човека, велица студ и ни кучета зад него от тия градските. Той му фърля по-малко. По-малко. Спря. И пое по една пътека. И аз нататък така малко лирично си го представих къде отива. Ти тая картина от действителността. От действителността, да. Как да кажа, се е излял много върху тегава, листа. Да, да. Но наистина, сякаш, нека да я чуем да прочете и нея. Вървеше човекът, прегърнал два хляба, облечен в старо пълто и вехти обувки. Вятър го брулеше без капка пощада. На лицето се стапеха бели, студени целувки. Вървеше човекът. Вкъщи го чакаха. Две малки дечица, прегърнати тихо. Само трепереха, вече не плачеха. На старо легло със старо одяло завити. Вървеше човекът. След него две псета, мършави, гладни, въздуха душеха жадно. Поспря се човекът, отчупи парчета от хляба и ги хвърли на псетата гладни. Отсреща проблеснаха фарове ярки. Междуселския път бе толкова тесен. Човекът отстъпи, пищяха спирачки. Големият джип прелетя като бесен. Изпсува човекът, изправи се бавно и закрачи отново по белия път. Пристигна, а децата бяха заспали. Беше тъмно и тихо, валеше само снегът. Трябва да кажа, че и аз така се настръхнах. Почувствах го това. Видял се го. И тези картини от действителността будят ли в тебе, как да кажа, тази муза? Искаш ли веднага да ги публикуваш, да ги споделиш, ако ще се с семейство, с приятели в социалните мрежи. Има моменти от живота. Запечатват се. Има моменти от живота на всеки човек, които се забиват като игли и да. Дразнят. Ти трябва да ги извадиш, а за да ги извадиш, ти трябва някакси да ги реализираш. Примерно, ако аз съм майстор на ковано желязо и нещо ми дойде така, не аз искам да го направя както така да ми хареса. Да. Но на запишещите хора е дълг да отразяват нещата от живота такива, каквито са, а не да ги изопечават. Навярно ти направило впечатление, че навсякъде човекът е с голяма буква. Да, направи ме впечатление това и в другото пък живота и свободата, които да, са дани. Да. Които все са неща, всъщност, най-важни които неща най-важни за от живота. Да, за смисъла. За смисъла на живота, да. Да. Ами, това мога да оставя след себе си. Изпреварваш въпроса ми в края на разговора. Не удовлетворен ли си от всичко това, което си написал, сътворил, композирал, изпял? Удовлетворен ли си не от този съжалявам, път на твореца? Не съжалявам, че съм го направил. Да. Доволен съм, че имах тази възможност да използвам част от нещото, което ми е дадено от Бог, наречено талант, доколко е или не. Казват, че турците са целунати от Господ Бог. Така, че но само с талант не става. Благодарен съм, че доста живота ми поднеси такива едни сътресения, които тогава разбрах смисъла да кажеш на хората какво мислиш, да споделиш преживяното. В мерена реч по-добре се възприема. Музиката определено
си я носех със себе и ще си я нося до края. Музиката помагаше ли в тези трудни моменти? Винаги. Бързо да винаги, излизаш винаги, ти, да. Твои близки, семейство и всички. Много сътресения да, имаше не в моя живот. Но преживява, но все пак... Когато го отразиш в нещо, когато го споделиш, сякаш оставяш малко от болката да отшуми. И... Един господин, интелигентен господин, заможен бизнесмен, искаше да слуша почти всяка моя песен, нали, която правя. Да. Аз работех за него. Виждам, че хора седа, записвам, че дали какво правиш, ти спря, пак продължаваш. Аз всеки запис давам му на диск, на някакъв носител. Тая ми хареса. И тази е добра. Абе, изкарваш ли някакви пари от сега, като ги правиш тия неща? Викам, шефе, за сега само вкарвам. Изкарвах някога, ама сега долу ще почна да изкарвам. Абе, начин да помага. Да. Да. Не само аз, да оценява, да помагат. Аз не съм ходил да прося никога, колкото мога. То той, ако е искал, сам ще да предложи, но заболявам от едни думи. Добре, ти дам ли каза един съвет, бе? Защо правиш нещо, от което не изкарваш пари? И на мен ми стана болно, разбираш ли? И спонтанно му отговорих, защото след като мене вече ще ме няма, това скромно наследство, което оставям, няма да бъде похарчено. Няма, разбира се. Ема и още повече, че то творците... Обаче хората, той много ми се обиди. Те творят. Какво искаш да кажеш сега, че той моето ще бъде похарчено? Той... Не, викам, аз не исках да кажа това. Просто оставям някаква диря, която няма да бъде похарчена. След време, внуци, като забършат праха, я ж дядо какво направил. Да. Я да прочетем или този диск, той на дядо песните, я да ги чуеме. Ма то не е само внуците, а и хората, които след нас ще дойдат. След нас хората, да. Всички хората. Нали, това е културно наследство. Всички оставяме някаква диря, не само хората, които пишат, тези, които се борят за правата си. Трябва да отстояваш винаги правото си. Живота е не даденост, нали? Не, да. Трябва да се бориш и да, трябва си да се го бориш, пазиш. Защото няма нищо случайно. Ти си на тази земя не случайно. Имаш някаква мисия. Трябва да я намериш коя е правилната мисия. И когато тя е винаги в полза на хората, на човеците, ти можеш накрая да бъдеш удовлетворен. Защото ще си позволя и тук едно стихотворение. От 91-а започнах да пиша. Тогава имаше много голямо сътресение в моя живот. От тогава започнах сериозно да пиша поезия и песни от ученик съм, от момче съм на китара, съм се научил да свиря, но искам само, като завърша едно стихотворение, объркани мисли се казва, за живота, нали, накрая, какво може да се случи? А тихо годините стъпват по пътя животът човешки и стигнали края и стръпват, че пътят е нанес от грешки. Нали? Да. Когато се стигне там, по-добре това изречение по-добре да го няма. Да го няма, да. Да го няма, да. Развълнувах се и аз да ти кажа и това, както каза за смисъла на живота и смисъла изобщо на това, което правим. Сега се сещам, уволних се от казармата и тая песен я слушахме, забавлявахме с приятели на нея. Кой да ти каже един ден, че ще си говоря аз ми тук човек с човека авторите. Се среща. Да. И какво автора? Това парче е за закони. Е човек няма. Като тебе. Даже за милион, няма там на тази... На срещата, когато... Тази вечер, когато бяхме, ти си толкова позитивен и всичко стана толкова спонтанно. Когато атмосферата е мъничко е така, едно зрънце и става вълшебството. Защото е, съм вярно. Пял някъде и сме пели... Да пееш на пиян и на другиран, той се едно на, да му наливаш още да алкохол, разбираш тогава, ли? Да някъде да... А когато пееш на хора, които се веселят, то каквото и да ми спееш, те все се радват, нали? Сега не, освен ако не пееш супер фалшиво, някакви такива и тогава неща. Се радват, те помагат. Искам от тук на сетне да ти пожелая твоя живот наистина да бъде твоята песен, която искаш да бъде. Това... Смятам, благодаря ти. Повече мажорна, да не е минорна. Не минорни, нали, те са... Да. И те са хубави, и те си имат своите, нали, стойности. Човек не може да бъде само весел. Понякога му се иска и така леко да го запари малко. Да. Аз много ти благодаря за поканата.
И днеска е празник, нали? Точно така. Деня на Търновската конституция. Радвам се, че беше мой гост именно в този празничен Искам ден, да защото... поздравя всички търновци, на всички българи, защото аз бях по чужбина. Още преди да отида, бях написал едно стихотворение «Вяра, надежда, любов». Мъничко само да кажа, може да, ли? Да, може. Скитах се дълго по чуждите думи, преглъщах често горчиви думи, сънувах нощем моята страна, има ли го още пътя към дома? Да. Това пък и към всички, които да. Са избрали пътя извън дома. Да се върнат. Търсят да. Късмета си. Защото най-добре се чувства човек там, където се е родил. А родина е не само където се родил, където са костите на дедите ти, където са родени и ще родиш децата си, ще създадеш. И това е нещо безценно. Безценно е. Да. Дано се върнат всички тези българи и така. Още веднъж благодаря за това, благодаря. За този разговор и успех във всичко, което правиш. Благодаря ти. Уважаеми зрители, продължаваме след една песен.